Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Стефан Раев пита по какъв начин са получили голяма част от завоите на пистите във Формула 1, своите имена. Параболика, Тамбурело, синята вода, тя е по-скоро червена и така нататък. Кой решава какво да е името на даден завой? Значи, по принцип, голяма част от старите писти имат своите завои в следствие на исторически натрупани събития, имена, които те или иначе са им дали в миналото пилотите и екипите в различните състезания. Примерно параболика на Монца си един класически завой, който е обратен завой. Параболика има много завои, които се казват на много писти от 30-те години насам. И си останал така. Някои други завои, като червената вода, примерно на СПА, пък са получили име в следствие на самия релеф на трасето и на факта, че преминава един поток точно там, под едно мостче през тази ниска част на СПА и водата е червена, защото минава през едни червени скали. Нали, просто и оттам той си остава червената вода завинаги и след това голяма част от останалите завои са свързани с, примерно, близките градчета, до които се намират и това е останало така в годините. Има завои, които са получили своите имена от спонсорите, които в даден момент от историята на дадена писта са я подпомагали. Примерно в Барселона голяма част от завоите години наред носеха имената на основните спонсори. Елф, Кепса и така нататък. Постепенно промени бяха направени в тези спонсори, в тези взаимоотношения и завоите се промениха като имена. Има някои завои, които традиционно, примерно, са кръстени на някакви легендарни пилоти, които са имали едно или друго значение за дадена писта. Но, как да кажа, няма някаква методика, няма ред по който един или друг завой да получи своето име. Модерните писти, голяма част остават само с номерата на завоите, част от пилотите предпочитат също така да работят само с номерата на завоите, без да ги свързват с имена, за да не стане объркване. Но легендарни трасета, нали, Монако, как да не кажеш в Монако имената на завоите, което абсолютно всички ги знаят. Нали? Табак, където е била будката за вестници още от 24-та година, си е Табак и до ден днешен. Всички знаят какво е Табак. Нали? Или първия завой Сен-Дево, защото църквата Сен-Дево е на 50 метра в страни. Просто такива неща са, които са натрупани. Модерните писти са просто с имена, почти нямат кръстени на тях някакви хора или събития или каквото и да било. Та това са завоите във формулата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.